хора! Добре дошли в моя YouTube канал. Това е нещо много ново за мен. Аз от много време искам да си направя YouTube канал, да развия блога в посока, в която да ви се показвам наистина, не само записани редове и снимки, да мога да ви говоря, да може малко повече да си интерактираме. И това, ако трябва да съм абсолютно откровенна, е може би 10-то видео, което снимам за най-различни теми. До сега нито не съм пуснала, така че ако това бъде публикувано, ще е малка победа за мен. Но напоследък се обзаведах с много нови неща. Първо бяхме в Виена с моя приятел и там ходих, една от целите ми в Виена беше да ходя в магазин на Кико. Това звучи невероятно повърхностно. Така че там си накупих доста неща на Кико, тъй като до сега никога не се бях сблъсквала с марката. А се оказаха много качествени, ми харесват наистина някои от тях. После брат ми си дойде от щатите и ми донесе всичките ми subscription кутии, за които се бях абонирала там. Отварям голяма скоба за хейтери и за хора, които ще кажат някакви лоши неща, че това ми е страст. Някои хора колекционират марки, други монети, трети парички, които не са били сгъвани. Аз обичам червила, колекционирам червила и всякакви типове козметика. От малко обичам да се гримирам, от малка съм си това, което съм. И някакси в момента с блога и с Инстаграм и въобще с Фейсбук мога да открия много нови неща и да преоткрия себе си и да мога да се изразявам по някакъв начин, какъвто на мен ми харесва. Така че, моля, не хитете отдолу. Започвам с хола, който направих в Кико. Не е чак толкова голям. Има няколко червила, няколко скинкер продукта, няколко ценки за очи, една четка. Така че започвам първо с скинкер нещата. Това са две маски на Кико, които са за лице. Едната се води Energy Mask, другата се води Peeling Mask. Много приятни като продукти. Аз всъщност си купих две, защото ако си купиш два скинкер продукта от Кико, получаваш техния Kiss Balm, който е нов продукт, безплатно, който всъщност струваше 5 евро или 6 евро. Води се 0,3 Tutti Frutti, много е приятен, много е прекрасен. И на мен много ми харесва като нещо съвсем леко през уикенда да си го сложиш, да ти даде малко цвят на устните, без да е, нали, вававум. Първото нещо, което е като сенки за очи, което още не е ползвано, то си е в кутийката, също беше на промоция, аз обичам промоции, е Long Lasting Eyeshadow, което се води Color Up. Аз си го взех в нюанс, който е доста лилав, много пигментиран. Избрах си такъв, който да е матов, тъй като напоследък съм на вълна мат. Минаваме към другите сенки за очи, които също бяха на промоция. Бяха по 2 евро. Купих си клад, 4 сенки. На мен много ми харесва това, че са много пигментирани. Както казах, аз обичам цветове, които са по-неутрални към розовата гама, не толкова бронзови и кафяви. По никакъв начин не обичам сини и зелени сенки, така че може би никога няма да ви говоря за сини и зелени сенки, освен ако не знам нещо, не получа някакво епифани. Другото нещо, което си купих е четка от тези, които са на Кико четките. Това е като дюб на MAC 217. Малко трудно се почиства, но много ми харесва като опция. Беше много ефтина, беше 10 евро. Принципно макските са много повече, така че реших, че първо ще инвестирам в нещо по-малко, за да видя въобще как изглежда. И останалите неща, които си купих, са 4 червила. Купих си всъщност 4, защото исках да тествам различните червила. Трите са различни видове, които Кико имат. Почвам с първото, което е в най-фенси опаковка. И то е, още всички са подобни цветове. То е мат от серията, ето случ. Води се от серията, сега ще ви кажа, Velvet Matte Lipstick.
Ето така му изглежда опаковката. Следващото червило, което всъщност най-много нося до сега, въпреки че казах, че съм фет на матови неща, е от Ultra Glossy Stylo серията им. Това е много подобен цвят. Малко по-непигментирано е, но е много глоси. Ще видите на светлината как изглежда. Много приятно като текстура, не е изключително трайно, по никакъв начин не изсушава устните и всъщност това не ми е напускало чантата, откакто съм си ги купила. И третото червило, по-скоро третия тип червило, тъй като те са две, са от серията Smart Lipstick, които са си просто нормалните червила, те също бяха намалени. Едното е изключително лилаво, тъй като на мене много ми харесват лилави нюанси, особено за лятото. И е номер 914. А другото е отново този цвят, който аз много обичам. Розово, кафевеникаво, nude, your lips but better, kinda. Така че това са четирите червила, които си купих. От Kiko, видели си, много съм им доволна от червилата. Бях чувала само хубави неща и от блогърки, и от ютубърки, и от телчките хора, които говорят за Kiko. Така че радвам се, че успях да им отида в магазина, да се нацапам с много. Реших да не купувам съвсем нюд, просто защото още едно нюд червило няма нужда от него. Те са малко по-забавни за пролетта и за лятото, така че отново, ако ми харесат и наистина продължавам да ги ползвам така, както ги ползвам, сигурно ще ги виждате доста често в фаворити или защо в видеята, които поствам. Това беше от Kiko. Следва нататък. Двете неща, които чаках с нетърпение от брат ми, са палитрата на Urban Decay Naked 2. Това ми е първата Naked палитра. Аз до сега всъщност от палитрите, от тези супер известните невероятни палитри, имам само The Chocolate Bar. Naked 2 вече доста я употребих. Всички знаете как изглежда. И в момента съм с нея гримирана. Харесва ми. Цветовете са много прекрасни, преливат се много добре. Някои са и малко по-шимари, отколкото аз обичам. Принципно не обичам много шимари сенки. Единственото нещо, което не ми харесва, е, че не траят много. Дори с основа не са изключително трайни. Тоест, като си сложа сутринта, с цял ден на работа, вече като се пребера към 7-8, тотал щета. Така че в това отношение съм малко разочарована, но ще видим, не знам, може аз да не правя нещо правилно. Ако ви имате някакви впечатления, тайни, може да споделите какво, как и защо, моля, коментирайте по-долу, кажете ми какво аз греша и с какъв праймер трябва да ги използвам, за да ми траят. И както всички знаете, идва с праймери, които все още не съм употребила, може би това е тайната, не знам. Ще видим, но още не съм ги отворила, тъй като имам няколко други отворени праймера, които искам да изхъбя преди това. И второто нещо, което много му се радвам, много, е на Secret, този, който е Outlast с олей. Мирише страхотно. Аз много обичам този, който е completely clean. Това е единственият дезодорант, заклевам се, знам, има алуминий в него, но това е единственият дезодорант, който с него не се потия и не мириша. Тоест може да отида на фитнес и няма да мириша. Не знам, може би проблема е в мен, но всичките дезодоранти, които са в България, не могат. Сега открих на Нивея ролончетата, те горе да остават, но абсолютно нищо не може да замести този в сърцето ми. За жалост, в България не ги продават секретите, в Англия не ги продават секретите и всеки, който се е връщал от щатите, познава, знае, че обикновено си поръчвам по един-два такива. Така че това е, този ще ми изкара лятото. Продължаваме нататък. Така, две от нещата, които са ми най-забавни, всъщност от кутиите, които получих. Едното е ревю от палитрата на Coastal Scents. Тя беше в BoxyCharm в коледната им кутия. Сега всъщност аз гледах, че има и ревюто, но не съм я получавала. Така изглежда. Опаковката е много приятна, просто защото е много тъничка, много приятна за пътуване.
И вътре това са сенките. Упс, съжалявам ако ви заслепих. Няма огледало, но има... Много прилича в интерес на истината като цветова композиция и въобще като цветове на Naked 2 палитрата. Тотално недокоснати са. Все още по никакъв начин вие можете да видите. Не съм ги пипала, не съм ги случвала, не съм ги тествала. Нека да ги случнем пред камерата, за да видим за какво става въпрос. Този цвят ми харесва. Добре. О, да. Този по-светлия. Всъщност да, много са приятни. Пигментирани са, доста пигментирани. Размазват се обаче. Ще видим, не знам. Не съм я тествала, както казах. Отново ще я тествам, ще видя какво се случва, как се случва и ако всичко е наред, най-вероятно тази палитра ще я видите и нея в някой друг фаворит на месеца или в специален пост. Пишете ми отдолу, ако искате да направя специално ревю. Знам, че не е много, принципно не много български блогърки имат тази палитра, така че ако ви е интересно, след като я тествам, да направя ревю на цветовете, тъй като са 20 цвята, ще си помисля и най-вероятно ще направя, ако ви е интересно, на Coastal Scents. Другото нещо, как забравих? Другото нещо е нещо, за което отново беше в BoxyCharm. Хора, изкуствени мигли. Да. Изкуствени мигли. Миглоизвивачка и изкуствени мигли аз не съм употребила в живота си. Ева! Най-вероятно ще ги тествам. Те са Lina Lashes. Водят се Siberian Mink Glamorous. 100% Siberian Mink. Mink Collection. Много добре изглеждат. Малко ме е страх. Ще видим. Аз си мислех да го направя на камера някой път, да се пробвам да си сложа изкуствени мигли. Страх ме, че ще изкарам око. Страх ме, че ще залепя моите мигли с лепило. Страх ме, че ще съм цялата в лепило. Много страхове. Така че... изкуствени мигли. Но да. Принципно това, което мен ми направи впечатление е, че в BoxyCharm валюто на цялата кутия беше над $120, тъй като това е 40. Тези мигли са около $20. Никога не бих дала $20. Това е много пари. Другото интересно нещо беше също в BoxyCharm мистура четка, която сега ми е в чантата. Много приятна, такава компактна от тези, които се затварят. Много готина. Мен ми харесва, така че супер, обичам четки.